Субтитри на български за твоите видеа. С няколко клика в платформата на Canva може да направите вече субтитри на български. Хайде с мене да ти покажа как лесно можеш да го направиш това и ти. Когато дойдете в платформата на Canva, си качвате видеото ето тук от Uploads и си го слагате в полето, където се намира. След това, за да излезнат субтитрите, трябва да дойдете ето тук на текст и може да видите ето това, което е Captions. Когато го натиснем, може да направим ето тук директно да генерираме нашите субтитри от бутончето. Ето може да видите, нашите субтитри вече са готови, ето по този начин. Тях може да ги редактирате, когато натиснете на самите субтитри. Може ето от тук да променяте цвета на текста, абсолютно какъвто искате може да го променяте. Също може да редактирате ето от тук субтитрите. И също може да сменяте и шрифтовете ето от тук. Когато изберете, може да се сменят шрифтовете с ето тези. Когато напишете Cyrillic тук, ще излезнат само кирилизирани шрифтове. Аз сега ще избера този ръкописния, да видите ето го с ръкописен. Ето с този. Така. И може също от тук от ефект да сменяте цветовете на ето тази лилавата рамка, като дойдете ето тук и може да променяте ето тук цвета. Ето го зелен. И по този начин лесно може да редактирате и да правите най-различни субтитри във вашите видеа в Canva.